Аз съм Лозмар и днес ще играем Майнкрафт епизод 2. Ще си довършим тавана. Обърках се. Ама нямаме дърво. Имаме само бяло. Ама на нас не ни трябва бяло. От тук ще направим една врата и ще излизаме. Така. Купим горе. То спе врата нямам. Не, няма да мога да си напълня, ще мога. Ама само, че не такава, каквато аз искам. Кой го сложи това, бе? Аре, бе. Ето. Отиваме да направим врата. Така с колко взех 6. Ще стига. Толкова мисля, че е достатъчно, ако трябва пак 6. Режима е пълен на зомбита. Увеличих го, защото има зомбита и скелети, дето са с брони, инчантнати, оръжия и такива работи. И като ги убивам, ще ни дават неща. Неработната маса ми. Работната маса те. Така. Направихме го. И врата. Аре, излизай. Така, готово. И... Тук съм пропуснал, не съм сложил. Той има врата, бе. Не се усетих. Ама само, че леглото ще го преместа. Няма да седи тук. Там. Още няма зомбита. Някой ходи. Тук са се навряли цялото село, бе. Баси лудите. Мани са, бе. Дойдоха. Хелп!
взехме му нещата. Ендерман, не трябва да го гледам в очите. Зле, взехме му нещата. Пропуснал съм панталонките, бе. Айде. Така. Първо се оставям нещата. И после отиваме да спим. Може на сутринта да отидем в някоя мина, ще потърся дали има мини. Да покопаем малко за неща. Добре, сега вземам си. Имам много малко факли. 4. Ще взема меча за всеки случай. Така. И брадвата ще взема. Не знам що. За всеки случай. Ще взема дърво, ако ми потрябва. Клечките. И работната маса. Ой, месо ми трябва. Така. Много малко ма нахрани. Първо викам да убием няколко животни, за да може да се нахрана, защото ще умра от глад. То още има. Какво правиш? Не! Исках да му избягам. Стига, Айтемито ми отиде. Трябва сега да хода да го търся. Тук ли ме убил, не наобратно. Не. Мани са, мангал. Ето го. Тук всичко е под контрол. Надявам се да не ми е изхабил от бронята. Ако е доста лошо. Бе! Какво правиш, бе? И къде ми е това, бе? Къде са ми панталонките? Не са у мен. Не, къде са ми панталонките? Няма ги. Ужас. Оставам без панталонки. Тъпа крава. Стига си припкала, бе. Видя ли, бе, оцеления? Ти няма ли да се манеш, бе? Мангал скапан. Добре, отиваме да намерим пещера. Дупчица. Никъде тук не виждам. Да не си изгуба селото, По-добре да не се отдалечава много, защото мога да си изгуба селото. Но затова ще бъда по-налоко. Оле, вижте какво малко дърво там има. Бепче.
кактус. Ще го сложа пред вратата, ако зомбите идват да се убият, да се набудат. Бърках се. Тук ще сложа. Ама топа ми трябва пясък и сега ще струпа. Това съм имал 6. Значи тук трябва да щупим. Така. И тук. Какво ще искаш, бе? Да не би да трябва още да се щупи. Да. Я това ще го щупа цялото. И ще сложа. Що не иска, бе? А па тук иска. Не знам. Ето не иска. Защото е до къщата. Така. Да взема още един кактус от някъде. Кактус. Никъде не виждам. О, крипър, какво правиш, бе? Поне не ме уби целия. Как ми е бронята? Не, че ми пука, ама... Пак да проверя. О, да си направим прозорци. Тут ние трябва да купаем за печка, аз за прозорци мисля. Това пак ще го щупа. Бучетата ми. Много са малко. Още съм гладена, ама поне не е чак толкова зле като преди малко. Вижте, бе, айрон. Какъв съм късметлия и влизам и ги срещам тези неща. Мале. Така, сега ще си направя кирка, за да щупа айрона. Първо ще сложа аква. Още обърках съм. Така. Чупим още малко. И добре, това беше за мен днес. Довиждане.